Ако за първи път ще подреждате изречения с децата с пиктограмните карти, изтеглете следния помощен материал. Принтирайте, изрежете и залепете на масата. Преди да започнете работа, покажете с пръст посоката на подреждането на картите, т.е. на изречението, както и позицията, на която се слага всяка карта. Така детето ще може да преброи колко думи има във всяко изречение. Това спомага за метаезиковото му осъзнаване, за това, че езика се състои от отделни елементи, които са смислово свързани. Да знаеш посоката, в която думите се подреждат една след друга, да можеш да преброиш колко думи има в едно изречение, да си разбрал основната структура на езика. Това са основни предчетивни умения, които правят прехода към фактическото четене, четенето с разбиране и писането много по-лесен и приятен. Тук виждате различни варианти за работа с картите, как могат да се използват в комбинация с книгата, как може да се проверява дали детето се е справило добре, може да му задавате устни указания или да го оставите то само да направи изречение. Вариантите са много. Важното е да поддържате интереса на детето по време на работа, както и да постигнете желаното езиково развитие. Помощния ресурс можете да свалите свободно от Facebook групата Уча се Майголо или от нашия сайт.